Здравейте! Аз съм Юлиана, хипнотерапевт и регресионист в студио Оренда. Обещах ви видео, в което да ви дам съвети и идеи за това как да се подготвите за регресия, как да изберете своя регресионист, също и стъпка по стъпка как протича процеса регресия. Какво може да направите вие преди лична среща с терапевт или онлайн консултация? Може да започнете работа с самите вас, с вътрешния ви свят. Медитирайте, визуализирайте. Това наистина помага. Доверете се и допускайте. Запазете една позитивна настройка към процеса регресия. После, в самата терапия, това ще помогне за отключването на спомени от подсъзнанието. За лична среща с регресионист няма какво друго да направите наистина, но за онлайн такава можете да се приготвите в няколко стъпки. Трябва да знаете, че трябва да отделите 2 часа от времето си. 2 часа, в които да намерите удобно за вас място, обикновено в комфорта на вашия дом, място, на което да се отпуснете, да полегнете с затворени очи. Видеовръзката е задължителна. Тя ще помогне на регресиониста да наблюдава вашето дишане и вашите емоции, да се намесва когато трябва и ако трябва. Хубаво е да имате слушалки, така може добре да чувате гласовете си. Допълнителен съвет от мен. Имайте одеяло и салфетки наблизо. Просто никога не са излишни и ще ви спестят повод за ставане по време на регресията. Готови сте? Каква е следващата стъпка? Намерете своя регресионист. Може да е по препоръка на приятел, познат, който вече има опит с терапията и е доволен от определен човек, от определен терапевт. Може също така да проверите онлайн рецензии и ревюта на хора, които са оставили своето мнение за определен терапевт в интернет. Така може да посетите техния сайт, Facebook или Instagram страница и да добиете впечатление от това какъв човек може да води вашата регресивна терапия. Аз съм сигурна, че който и професионалист да изберете в България, да му се доверите, няма да сгрешите, защото вашата интуиция ще избере точно тази личност, чийто глас да следвате, чиято визия ви привлича или неговата личност и качества. Хубаво е този специалист да бъде сертифициран и да има опит с регресивна практика. Така ще му се доверите по-лесно. След като вече се познавате с вашият регресионист, време е за самата терапия. Тя обикновено е 2 часа, 2 часа и половина, може и повече, не е изключено. Какво трябва да очаквате? Очаквайте 30-минутен предварителен разговор. В този разговор ще споделите на вашият хипнотерапевт подробности относно здравословното ви състояние. На колко години сте и пиете ли лекарства, това наистина е важно. Също какви очаквания и страхове имате. Аз съм сигурна, че повечето от тях са неоснователни и регресиониста ще успее да ги разсее точно в тази фаза, преди да е започнала самата регресия, предварителния разговор. Споделете също представата си за безопасно място. Може да е място, на което вече сте били, е част от спомените ви, но може и да е едно мечтано място. Чели сте го в книги, например, или вечер преди да заспите, често си представяте комфорт, уют на място, природна картина. Просто ги споделете, те ще са необходими на вашия хипнотерапевт и ще използва това безопасно място, ако се налага наистина. Какво друго? След този 30-минутен разговор с вашият регресионист, той ще проведе 20-минутна приблизително индукционна техника. Тази индукционна практика всъщност
Той описва природни картини. Напомня ви да поемате дълбоки вдишвания и издишвания. Целта им е, разбира се, да ви доведе до по-дълбок релакс и отпуснатост, така че да стигнете до спомените на подсъзнанието. Няма да ви преспи, няма да заспите, можете да му се доверите. Същината на регресивната терапия е в следващия час, час и половина. Тогава регресионистът ще задава въпроси, на които вие, тъй като съзнанието ви е будно, можете да отговаряте. Активни сте през цялото време. И не, той няма да ви подведе, няма да дава предложения към подсъзнанието, които са неподходящи. Единственото, което ще прави, е да следва картината, която вие така или иначе вече следвате и описвате. С въпросите си, той просто ще ви помага да допълвате тази картина. Това е начинът да получите отговорите, които вече сте дали в предварителната заявка. Не се разочаровайте, ако не ги получите. Аз съм сигурна, че ще останете доволни от резултата от регресия, тъй като ще ви се даде да видите, усетите или преживеете точно това, което ви е нужно в момента в този живот тук и сега. В края на регресивната терапия, когато вече сте изследвали свой минал живот, може да е живот между животите или пък неосъзнавано детство, не е задължително да е минал живот, и сте готови да продължите живота си такъв, какъвто е бил до сега, рутинния ден, ще проведете отново един разговор, в който ще разясните какво точно и как го почувствахте. Ще допълните сцени от картините, които видяхте, а нямахте възможност да споделите по време на терапията. И точно този разговор помага да се наредят всички парчета, разпилените парчета, но само на пръв поглед, от големия пъзъл минал живот. Това е процесът на регресия. Надявам се това видео да ви е било от полза. Аз наистина ще се радвам, ако аз съм вашият хипнотерапевт, ако ме изберете. Знаете, на страницата на Facebook на Orenda Circle или на сайта на Orenda, orendapastliferegression.com. Аз ще съм там, ще ви очаквам и наистина ще се радвам да продължим пътешествието си заедно. До скоро!